Господи, слава да бъде на името Ти, слава Тебе, Триединни Боже, Отец, Син и Светия Дух, събрани сме в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос. Благодарим Ти, че ни опази живи и здрави до този момент. Благодарим Ти, че ни даваш тази възможност да се събираме в Твоето име, Господи. Молим Ти да ни помилваш, да ни благословиш, да ни ръководиш, да ни помагаш през тия рождествени дни да се доближим по-близко до Тебе. Да ни радваш през тия празнични дни. Господи, зарадвай ни да видим и други наши близки, приятели, роднини, че са познали истината, че са обърнали към Теб, че са намерили спасение на своите души. Господи, помилвай всички наши близки, роднини, приятели и неприятели в тия дни на Рождество. Господи, да се замисли за смисъла и съдържанието на човешкия живот. Господи, помилвай ни, пази ни от всякакво зло. Благослови това наше събрание и ни дай благодат за хваление, за молитва, за говорене и за слушане. Господи, слава Тебе, опази събранието ни от лъжехристи, от антихристи, от магьосници, от хора, които носят друго учение и друг дух и всяват смутове по църквите. Молиме Ти да очисти църквите, амвоните, алтарите от такива, които умишлено са внедрени там, за да пречат на благодата. Молиме Ти, Господи, да изливаш духа Си, както Си ни обещал, че ще изливаш духа Си на всяко място и върху всяка твар в последно време. И затова Те молиме, излей Духът Си, Святия Си Дух на това място и докосни всеки един от нас и изпълни ни със силата Си, Душе Святи, от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни и очисти ни от всяка неправда, благослови нашите управници, нашия народ, вразуми ги да не ламтят, но да мислят и за сиромасите, защото на много места е писано в Твоето Слово и пророците предупреждават, че ще разпръснеш уния ръководители и пастири, които не се грижат за болните, за прокудените, за разпръснатите, но се грижат само за стомасите си. Ние Те молиме, Господи, ако има такива разпръснати, прокудени наши сестри, братя, помогни ни и привлечи ги в кошарата си. Ето, денем и нощем викат майките и бащите за децата си. Господи, привлечи ги към себе си, за внуците си, привлечи ги към себе си. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Благослови ни, Господи, с нас и в нас остани, Души Святи. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Господи, благослови уния, които пътуват в този момент. А и мъдрост давай, когато няма нужда да пътуват, да не тръгват пред преспите и величите. Но да имат тая мъдрост, да останат по домовете си. Ние Те молиме, Господи, да опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, вилици, студове. Господи, нека бъде Твоята воля в нашия живот. Пази ни и помагай ни, Господи, да Те следваме сега и през вечността, да бъдем винаги с Тебе, Господи Исусе Христе, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Върши Бог чудеса. Ставя същия, ние бе.
на всякъде в света, защо не стават чудеса, както някога. Но вярвайте с на тази земя, по вашите чудеса, защото той е същия, както някога. Върши Бог чудеса и сега, и сега, той е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, някога. Той остава същия, ние вярваме в това, върши Бог чудеса. Бог иска в тебе вяра, да има всякога. И той ще ти помогне, ще се освободи. Днес не се съмнявай, а в него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога. Той остава същия, и е вярваме в това, върши Бог чудеса. Коледарски. Овчари пазят нощна стража. Имате ли? Да. Нощна стража в небето много звезди. Една се спуска по-ниско слиза и силно, силно блести. Нито царите застава праведник от небеса. Радост не земна ги залива, от Бога е радостта. Божи с радост говори, но сяви блага вест. Спаситель вярна всички хора, малък е този град, Давидов, малък е Битлеем. Но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Там планината малко къщи, това е бедно село. А в селото малка църква, църквата е Бог. Малко селото, църквата малка, малък е Битлеем. Има в душата радост неземна, всеки новороден. Майко, моли Бог да направи църква и твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Твоето сърцето си днес отвори, той става Битлеем. Святия душ не му проговори, малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Малкото градче, ама аз я нямам тука, ще пея по вас.
Ah, merci. Мариола иска да ни изпее една песен, ако иска да излезе и да ни изпее. Шеста глава от Откровението. И видях, когато агнето отвори един от седемте печата и чух едно от четирите живи същества да казва с глас като гръм: Елай виж! И видях ето бял кон. И яздещият на него имаше лък и даде му се венец и той излезе като победител, за да победи. И когато отвори втория печат, чух второто живо същество да казва: Елай виж! И излезе друг кон, огнено червен, и на яздещият на него се даде да отнеме мира на земята, та човеците да се избиват един друг, и даде му се голям меч. И когато отвори третия печат, чух третото живо същество да казва: Елай виж! И видях ето черен кон и яздещият на него имаше теглилка в ръката си. И чух нещо като глас сред четирите живи същества, които казваше: един хиник пшеница за динари и три хиникца ечемик за динари,
а дървеното масло и виното не повреждай. И когато отвори четвъртия печат, чу глас на четвъртото живо същество, което казваше Елай, виж. И видях и ето блед кон, и името на яздещият на него беше смърт, и ядът вървеше след него, и даде им се власт на четвъртата част от земята да умъртвяват с меч, с глад, с мор, с земни зверове. И когато отвори петия печат, видях от олтара душите на онези, които са били заклани за Божието Слово и за свидетелството, което опазиха. И те викаха с висок глас, казвайки: до кога, Господаро, святи и истинни, не ще съдиш и въздадеш на живеещите по земята за нашата кръв? И на всеки от тях се даде по една бяла дреха и каза им се да си почиват в още малко време, докато се допълни броят на съслужителите им и братята им, които щяха да бъдат убити като тях. И видях, когато отвори шестия печат, че стана голям трус, слънцето почерна като вретище от козина и цялата луна стана като кръв. Небесните звезди падаха на земята като смоковница, като смокина, разлулявана от силен вятър, мята на незрелите си смокини. Небето се дръпна и се нави като свитък и всички планини и острови се вдигнаха от местата си. И земните царе, големците и хилядниците, богатите и силните, всеки роб и свободник се скриха в пещерите между скалите на планините и казват на планините и на скалите: паднете върху нас и скриете ни от лицето на седещият на престола и от гнева на Агнецът, защото е дошъл великият ден на техния гняв и кой може да устои. Амин. Сега можем да седнете. Знаете, че сега се говореше много за края на света, показали майте, но наистина ще има край на света. Трябва да знаем, че този край е предречен, пророкувано е, Господ Исус Христос пророкува за това, че ще дойде край на света. И че това нещо ще се изпълни и пророците Исаия, Осия, Данаил. Така, прочетахме първо за белия кон. Кой е това бял кон? Намираме в 19 глава. След това видях небето отворено, ето бял кон и онзи, който яждаше на него, се нарича верен и истинен, и съди и воюва правилно. Очите му бяха като огнен пламък, на главата му имаше много корони и носеше написано име, което никой не знаеше, а само той. И беше облечен в дреха обагрена с кръв, и името му беше Божие Слово. И небесните войски, облечени в бяли чисти сон, го следваха на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите, и той ще ги управлява в железен жезъл и ще стъпче винения лин на яростния гняв на Бога всемогъщи. И на бедрото, и на дрехата, и на бедрото му имаше написано име Цар на царете и Господ на господарите. Ето това е белия кон. Понатам ние вървиме с тия коне, за които апостол Йоан вижда. И когато отвори втория печат, чух второто живо същество да казва: елай виж, и излезе друг кон, огнено червен, и на яздещия на него се даде да отнеме мира на земятата, човеците да се избиват един друг, и даде му се голям меч. В синодалния превод е написано риш кон. Ришкон, но в тая Библия, в която са дадени тълкованията на гръцки език, на гръцки език е употребена думата пирос, пирос. Пирос е червено, а огън е пирос. Така че
думата означава, тук е правилно преведена, огнено червен кон. Конът е символ на сила, небесна сила, която е дадена на земята. И този огнено червен цвят, нали, мнозина считат, че това е комунизма, който вдигна мира от земята и направи така, че хората да се избиват едни други. Човеците да се избиват едни други. Нека да си спомним малко от историята. Ние трябва да се научим и да говорим истината, независимо от това какво ще ни коства това. Какво беше в бившия Съветски съюз? Разделени човеците, братя на бели и какви други? Червени. И какво стана? 60 милиона избити. Човеци избити 60 милиона, такава е равносметката. Но аз искам да ви разкажа за един случай, че се избиват братя. Един ден, малко преди Рождество Христово, или може би на самото Рождество Христово, в 50-та църква пастира каза: слава на Бога, в България няма гладен човек. Следващата нощ аз сънувах сън. Вземи един човек и идете на улица Опалченска номер 35. Има два входа за 35, но водят към един и същи двор. И там попитайте къде живее Надежда Комарова. И ние вземах брат Цето, той го познава, отидахме наистина. Една врата 35, по-натам пак 35. Влизаме вътре. Има ли тук такава жена Надежда Комарова? Да, е там живее в тая стайчка. Нейното жилище се състоеше от едно антренце. Малко антренце е толкова голямо, колкото от амвона тук. Но покрива беше паднал вътре. В антренце беше затрупано с сняг. Влизаме в стаята. Една стая 3 на 4. Стената е един кръг мокра, така, нали? И една женица, кожа и кости, като ти е, дето ги виждаме от Освиенци, ми казва, и аз си казвам: вие ли сте Надежда Кума? Да. Казвам си Петър Велев, имах сън тая нощ, да посета, да ви посетиме, заповядайте, влезте. И казва: братя, не само костите, но мозъка на костите ми е замръзнал. Отрезаха ми тока, защото не мога да го плата, а моята пенсия е за старост 15 лева. Нали, тук има хора, които някои казват, по-добре беше при Тодор Живков. Та жена е получавала 15 лева, направете сметка, а тока ми беше 20 лева, защото се топлех с една такава, с бареотана. Една печка, но са отрезали. Нема ток. Защото не е имала и електромер, а е била на някакъв общ електромер и плащала по 10 лева там на общия електромер. Но какво става? На стената, на тая мокра стена, видях една голяма картина, толкова голема може би. Едно руско дворянско семейство с пълна такава казашка униформа, всички мъже в казашка униформа и жените с казашка униформа. И казвам: кои са тия? Ти рускина ли си? Каква си? Не съм рускина, вика, но моя мъж беше руснак. Това е неговото семейство, неговите брати и сестри. Един от братята е бил комунист. И той ги е предал, те са имали неко имение, което било на два етажа, и когато той е чул тропата на конете, е скочил от втори етаж и се е забил в едно такава камара от сено, дълбоко навътре, с чупен крак, и така е оцелял. Цялото друго семейство са дошли червените и са го закарали в някакво езеро, навързали са им на краката по един камък и са ги поснали и са ги издавили до един. Този негов брат е баща на космонавта Комаров.
Това е истина. Мъжа и умира. Никой не иска да го погребе. От съвета не дават документи да се погребе. Не дават смъртен акт. И той седи 1, 2, 3, 4 дена и смърди. Целият там район почва да смърди. И тогава тя отива в съветското посолство и разказва цялата тая история, която на мене ми разказва. И руснаците пристигат с чайките и дигат един скандал там на кмета и намират место в централните гробища и го погребават и така нататък. Било е такава, такъв ужас е бил. Избивали са се братя. А в България не се ли избиха? Не жалим нито едните, нито другите, трябва да защищават. Нито едните, нито други. Избивали са на времето, нали, комунисти, избивали си. След това те идват на власт, избиват пък, уж били комунисти, уж не били, и нали, аз ви казах за това Никола от Хамарци, дето е бил кмет, направи ми един списък за 20 души за трепане. Еми как за трепане, ми? Тие тук са селени, скотовъци, как да ги трепем и тие? Еми, трябва вика от всеко село да прочистиме така атмосфера. Какво е виновният? Дадено му е власт. Защо? Защото хората го искат. Нашия народ го е искал. Искаме социализъм, искаме комунизъм, искаме го. Нали, надигали са се, учители, не знам какви, искали са, ето ви го. След това аз съм пак свидетел, както крещеха и викаха там, искаме си цара. Добре, ето ви цара, оп, заповедите цара. А, не го искаме тоя цар. Не го искаме тоя цар, съсипа 70-то. Не знам, но искам това да ви кажа, че нещата не се ръководят, нали, от демокрацията, както се твърди, че демокрация, преведено на български, значи народовластие, народа управлява. Кой народ управлява? Кажете ми един народ по света, дето управлява. Народовластие. Дадено му е, за да видят човеците и да не помислят повече за такова братоубийство. Това е така наречения червен звяр. Сега, някой го тълкува, че той червен звяр е личността Антихрист. И когато ме разпитваше Румен Николов, Държавна сигурност, и почна да говори, да обвинява Библията, че Библията не знам какво била, викам, чакай да се разбереме сега. Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай, обичай ближния си, не пожелавай къщата, колата, имота на ближния. Вие за обратното ли сте? И той ви, е, не сме за обратното. Еми, тогава какво искате? А какво ще ми кажеш за червения звяр? Ами, какво да ти кажа за червения звяр? То си пише там. Защо аз да го кажа? Ето, вдигна мира от земята. И по целия свят братоубийства. Ние сме по-прави от другите. И като дойдат на власт, се вижда колко са прави. И те са прави колко и другите. Защо? Ми защото има грех, защото има сатана, защото ще използва сатана и един и другия. Много беха прави, тия ще на хитлеристите или национал-социалистите, ще направят нов ред на земята. И направиха ли? 50 милиона. 50 милиона избиха. Милиони, 50, направиха нов ред на земята. Ами сега, нема ли да правим пак нов ред на земята? Тая глобализация на къде отива? Към нов ред. Кога ще стане новия ред? Няма да стане, защото идва друг кон. Черен, вран. Черен кон. А черният кон, знаете на какво е символ? На анархия. Анархията, майка на реда. Кой беше там в Русия, имаше някакъв Махно. Анархията, майка била на реда. И по-силния установява ред. И слабите трябва да крутуват. Такъв ли е реда, който Бог иска да има на тази земя? Когато дойде
Исус се роди, какво стана в небето? Ангелите запяха. Слава във висините Богу на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Мир на земята. Това иска Господ. Не иска война. Но не можем да променим нещата, защото Бог го е допуснал. Бог го е допуснал за човеците. Защо? Още да се върнем в битие. Защо го е допуснал? Защото човеците искат да знаят какво е добро и какво е зло. И затова ядоха от дървото за познание на доброто и злото и Бог им показва какво е добро и какво е зло. Мира е доброто, войната е злото. На Брестския, когато се сключва Брестския мир, Ленин казва, че той цитира една френска пословица, но казва, че най-добрата война е по-лоша от лошия мир. По-лоша. Войната е по-лоша от лош мир. Затова по-добре е да сключи мир, отколко да продължаваме да воюваме. Разбира се, знаеме какъв мир е имало и тогава. Но това е истината и няма защо да се чудиме. И аз не съм слушал някой да проповядва върху 6-та глава, защото го е страх, червения звяр. И сега, освен това се говори, че червения звяр е личността Антихрист. Тук виждаме, че е вдигнал мира от земята. И се избиват братя с братя, брати и сестри. Това е дух. Това е духа на Антихриста, но не е самия Антихрист. И затова мнозина проповядват и казват, това е, нали, личността Антихрист. Говорили са на времето, че Наполеон е този червен звяр. След това Сталин и Ленин. След това сега пък някакъв арабин там, онзи ден идва един човек от Волуек, един мъж, и казва, ама ти не вярваш ли на Нострадамус? Ама какво да му вярвам, като пише и говори лъжи? Ама той казва много верни работи. Какви са тия верни работи? Ами, че Европа ще стане мюсулманска. Мюсулманите ще завладеят Европа. Ама знаеш ли кога пише? 1999 година. Ти беше ли в България 1999? Бех. Еми, завладя ли този арабски вожд Европа? Не я завладя. Може би се очаквали, че Садам Хюсейн. Но носеше се и такова между християните, поверие или там, или откровение, че личността Антихрист е Мао Дзе Дун, защото там преведено на еврейски богът на крепостите се казвал Мао Дзе. Мао Дзе. И се понесе по едно време, Мао Дзе Дун е личността Антихрист. Мао Дзе Дун, абе, и всички тия тълкователи, какво представляваме? Ако ние говорим и това, ако говорим, че Хитлер е личността Антихрист, че Ленин, че Мао Дзедон е личността, какво става с нас? Ставаме лъжепророци! Ставаме лъжепророци! Не ги разнасяйте тия работи, защото съм их пращали, носили са ми на циклостил, написали, Мао Цзедун е личността Антихрист. Ленин, той е Антихрист. Той е, он е Антихрист. Не го, не се знае кой е. Но по думите на Исус ще дойде такъв човек, на когото за съжаление евреите ще повярват. Защото Исус казва, аз дойдох в името на Отца, вие не ме приехте. Друг ще дойде в своето си име, него ще го приеме. Него ще го приеме. Но преди това има да се случат тия събития. И така, дойди и виж, черен кон, други превод е вран, пак черен. Един хиник пшеница за динари и три хиник за еченик, ечемик за динари. Хиник се
около 1 килограм и 100 грама, а тук има една таблица за динария, парични единици, един момент. Един динарий се е оценявал на 3 грама и 4 десети сребро. 3 грама сребро за 1 килограм пшеница. Може да си представите какво означава това. Означава глад. Глад от цялата земя. Може би, като гледаме тия молове, като гледаме всичко е пълно и си казваме, няма да стане. Това няма да стане, няма как да стане. И когато отвори четвъртия печат, чу гласа на четвъртото живо същество, което казва, ела и виж. И видях, ето, блед кон. В другия превод сив. Едно и също. И името на яздещия на него беше смърт. И ядът вървеше след него и даде им се власт на четвъртата част на земята да я умъртват с меч, глад, мор и с земни зверове. В това нещо също пророкуват Исаия, Езекиил, Осия, че земята ще бъде, ще запустее поради греховете на човеците. Някой от пророците казваше, че толкова зле ще стане на планетата, че хората ще казват паднете и затрупайте ни. Паднете и затрупайте ни. Че се скрият в земните пропасти от страх от Господа и Неговото величие и също и Господ Исус Христос говори, когато говори за края на света. И казва, че човеците ще кажат на планините, когато те го водеха фактически и му говореха и плачеха за него, той каза, жени, Йерусалимски, плачете не за мен, а за себе си и чадата си, защото иде време, когато човеците ще кажат на планините, покрийте ни и на хълмовете затрупайте ни. И смъртта, и ще побегне смъртта от тях и те ще искат да умрат, но няма да могат. Ще искат. Няма да могат. На нас не е чудно това, но в село Нови Хан живеела една магьосница, която правила много злини на хората. Тази магьосница се разболява, но не умира. Започва да се разлага. Цялата къща вони и смърди. И не умира, иска да умре, но не може да мръдне от леглото и никой пак не иска да и се моли да я убият, но никой не иска да я убие. Цялото и тяло започва да лаза червей. Червей, които не умират. Това е само едно предзнаменование. И аз знам и съм слушал и други случаи, когато някои хора са толкова зле, че искат да умрат, но не могат да умрат, тогава викат свещеника да им прочете една молитва за прошка на греховете и тогава си заминават. И обикновено останало по селата, щом влезне свещеника в някоя къща, викат, айде, той е пътник. Но някой път, когато свещеника се помоли за такъв човек, той пък се връща и оздравява. Такъв е случай с една от моите лели, която я чакаха да умре, но тя сънувала сън, че се била е в кома, че се намира на небето и ангелът ти казва, върни се заради мъжът и там да изпереш ризите му. И тя се върна, плачеше за него да се покая, но той се подиграваше, не искаше да повярва. И така живота й се удължи доста време. Така че има и такива случаи, когато свещеника дойде и се помоли за прошка на греховете и ако човека е вярваш и каже амин на това, което той чете от Словото Божие, знаете, че
Бог праща Словото Си и то ги изцерява. А изцерява ги, когато повярват. Иначе, ако не вярват, няма да стане. И такова време ще дойде, когато човеците ще примират от страх. И като отвори петия печат, видях под олтара душите на онези, които бяха заклани за Божието Слово и за свидетелството, което опазиха. И те викаха с висок глас, казвайки: до кога, Господаро, свати истини, не ще съдиш и въздадеш на живеещите по земята за нашата кръв? И на всеки от тях ти даде по една бяла дреха и каза им се: да си почиват. Още малко време, докато се изпълни броя на съслужителите им и братите им, които щяха да бъдат убити като тях. Разговарях с едни пастири от Беларус и те казват, те ме попитаха: ти имаш ли Библия? Има. България, може ли човек да си купи Библия? Ако търси, може, ще си намери. Обаче в Беларус, ако ти намерят Библия, товарят те и заминаваш за Сибир. Ако намерят в едно семейство Библии, имат право само пастирите и Библиите на Бога. Ако те са ме излъгали, аз ми лъжа. Какво значи? Преследва се Божието Слово. Какво пречат Библиите на човеците? Какво им пречат? Пречат им, че изобличава лоша им живот. Затова мразят Библията. Аз съм свидетел на делото, което беше против някои пастири. И един брат от Ахелой, съдята го пита: откъде се ма Библиите? Ами една сутрин през зимата, преди Рождество Христово, излезнах да измета, вика, и да изчиста пътеката до вратата, до оградата, и чистих пътеката и гледам една грамадна раница там, оставена до вратата. И съдята го пита: и какво направи? Ами отвориха да видя какво има. И какво имаше? Еми Библии. И после какво направи? Ами зарадвах се. И цялата зала, нали, които бехме, започнахме да се смееме, той удра по това табло. Тихо! Съдята. Тихо! Как така се зарадва? И после какво направи? Ами разнесох ги, вика, по къщите на хората по една Библия. Айде, честито Рождество Христово, по една Библия. Знаете ли кого направиха? 4 години и половина затвор. За това, че е разнесъл тия Библии. Осъдиха го на 4 години и половина. Преследва се Божието Слово. Преследва се истинското Божие Слово. Но християните не умират. Те какво правят? Почиват си. И затова каза: еди кой си почина. Почина си от трудовете. Не умират, а си почиват. И Господ им каза: почивайте си, докато се изпълни числото на вашите братя. Ще има ли още преследвания? Има, ние знаеме. В Индия имахме информация, че някои християни са били избити. В Сомалия са убити, в Нигерия са убити християни, в Китай са убити християни, в Северна Корея са убити християни. И днес има хора, които се прибавят към това число, за да се попълни числото, за да се изпълни числото на нашите братя, които ще бъдат убити като тях, които са облечени в бели дрехи. И видях, когато отвори шестия печат, че стана голям трус. И слънцето почерня като вретище, и цялата луна стана като кръв, небесните звезди изпопадаха, и това го говорят почти всички пророци. За това пророкуват, което и тук Божия Дух, защото той е един и същия, който Иисус казва в отговор на това какво ще бъдат, какви ще бъдат последните дни, че небето ще се свие като вретище, ще се свие като лискър, тия някои от пророците, ще се свие като дреха,
И така всичко ще бъде подновено и ние вярваме, че то ще стане, макар че вчера не стана. Не така, както човеците го очакваха, че вчера ще стане или утре ще стане. И вие знаете, че апостолите го попитаха кога ще стане това. И той кой им отговори? Не е дадено вам да знаете дните и годините, които Бог е положил във всяка власт. А на друго место казва, нито ангелите, нито син човечески знае деня и часа, когато Господ ще дойде. Но тия събития трябва да се изпълнат и за това, когато ви кажат, до година ще дойде Исус, утре ще дойде, нали, на зъбчето там един пастир ми казва, брат Петър, аз съм сигурен, че до година Исус ще дойде. Викам, аз съм сигурен, път, че няма да дойде. А това беше преди 20. Ама как така? Ами трябва да се изпълнат тия неща. Това нещо трябва да се изпълни. Трябва да дойде личността Антихрист. Трябва да завладее целия свят. Трябва да бият печатите на ръцете и на челата. Трябва това да се изпълни. И там един католически астроном каза, нали, че не се притеснявайте, това ще стане след 4 милиарда години или каза. Не се бойте, след 4 милиарда години ще стане. Чакайте вие след 4 милиарда. А какво казва Господ? Кога ще стане? Когато никой не го очаква. Затова, когато го очакват хората, няма да стане. То, тия неща идват един път. Пако Раван, нали, щеше да стане миналата година през август. Не стана, сега не стана, пак няма да стане. Накрая хората, това са глупости, няма да стане. Няма да стане. И тогава ще кажат, мир и безопасност. И тогава внезапно ще дойде като крадец. Тогава ще дойде. А когато ви говорят утре, други ден ще дойде, изобщо не се притеснявайте. Няма да стане. Няма да стане. Но тия събития трябва да се изпълнат. И тук отговарям на братята адвентисти, които казват, душата се разпада. Къде се разпада? Ето той, кой? Кои са тия хиляди по хиляди облечени в бели дрехи, които питат, говорят за кланите заради Божието Слово. Заради Божието Слово и заради свидетелството, че са били свидетели на Исус. Те са заклани. Те си почиват. Какво почиват? Тялото ли? То е пръста. Духа ли? Духа е при Бог. Какво почива? Личността. Душата. Душата. Бех дал на един човек там на площад Славейко, другата книга по пътя към Исуса, и казва, минават тук адвентисти, отворят вик. Исус Христос, четат, Исус Христос е единственият спасител на безсмъртната човешка душа. Охо, той вярва, че има душа. Това са вярващи. Той вярва, че има душа. Е, какво вярвате? Тук за земята садокейска вяра. Садокейте. Бех в синагогата и ги питам, вярвате ли във възкресението на мъртвите? И те половината. Да, вярваме. Другите, не вярваме. Абсолютно същата реакция, както апостол Павел, не помна къде беше казал, възкресението на мъртвите се разделиха на две. И аз се обръщам към тия, които вярват във възкресението на мъртвите. Ма наистина ли вярвате във възкресението? Да, вярваме. А във възкресението на Исус Христос вярвате? А, не. И защо? Защото вика учениците му са го откраднали през нощта и са поснали, че той е. Ето, идете в това и ги питайте, и тук пише в Библията. И това още се носи между юдеите. Още ето в България се носи. Учениците го откраднали. А на другите, които не вярват, обръщам се към тех тените, тия дето вярват от тая страна, они от другата страна. И казвам, а вие не вярвате ли възкресение? Абе, какво възкресение, нали виждаш къде ги слагате, какви ги върши? Ама вярвате ли в Бога? Ми вярваме, разбира се. Е, добре де, молите ли се на Бога? Ми молиме се. И за какво му се моли? Е, па да ни даде пари. Да им даде пари на хора. И само за пари ли се вярвате в Бога? Не бе, да ни даде добри жени, да ни даде възпитани деца.
Как да ви даде така възпитани деца? Нали трябва да ги възпитате вие? Възпитани деца. Ето го. Това и днес си върви този дух на Антихриста. Не искат да вярват. И какво ще се случи с грабителите, пише тук по-надолу. Земни царе, големци, хилядници, богати, силни, роби, свободни, ще кажат, ще се скрият в пещерите между скалните, между скалите на планините и ще кажат на планините и на скалите. Паднете върху нас и скриете ни от лицето на седящия на престола и от гнева на Агнето, защото е дошъл великият ден на техния гняв. И той, и кой може да устои, и кой може да устои? Защо ще бегат по скалите? Защо ще сега там четири села измислени по света, там бегат да се крият? Защо бегат? Защо бягат? Защо? Защото съвестта им е гузна. Съвестта им е гузна и ги напада страх. И този страх не е, че ще си, нали, нещо ще им се случи. А този страх идва като вълна върху тях. И ужас, защото ще трябва да отговарят за делата си. Царе, управници, големци, грабители, крадци, разбойници ще трябва да отговарят. И за да не отговарят, Господ е дал шанс на всички човеци, царе, управници, големци, крадци, разбойници, грабители. Шанс им е дал. И този шанс е да паднат на колене и да кажат, помилуй ме Господи, и който е крал да спре да краде, и който е вършил други безобразия да спре да го върши, да спре да го върши. Защото е писано, който изповяда греховете си и ги остави. Защото аз съм свидетел на много хора, които изповядат греховете си, но не ги оставят. И питат защо не са и черени. Еми не си оставил греха. Оставяш греха. Ама не мога, трудно ми е. Еми трудно е, ама ще се насилиш. Защото в Новия Завет след Йоан Кръстител насилници грабват Небесното царство. Тия, които се насилят. Знам, че ми е трудно, ама ще се насилите. А пък това, което ти е трудно да го направиш, моли се на Бога и Бог ще ти помогне да го оставиш. Той ще ти помогне. Той ще ти помогне. Онзи ден, онай вечер, един там египтянин. Абе всичко хубаво, вярвам Бога, но не мога да се откажа от цигарите. Ами съпротиви му се и се моли. Моли се на Бог. Ами вика на арабите в Египет, е разрешено да пушат цигари. Забранен е алкохола. Защото в Корана пише да не се пие алкохол. Обаче не пише да не се пуши. Ви викам, той в Библията не пише да не се пуши. И му разказвам, викам, ти християни ли си? Да, християни. Ами викам, знаеш ли, че аз пушам? Като младеж пушех и отивам. Един, имаше един пастир Емануил Манолов. Горчия са го преследвали заради Божието Слово. Му беха дали думата. И той каза само няколко думи. Качи се на вон и казва. Едни младежи дошли при пастиря и казали. Пише ли Библията да не се пуши? Той казал, не, такова нещо Библията не. И те благодаря. Тръгнали си, па се върнали и казали. А пише ли Библията да не се играят карти? А и за карти не пише нищо. И те тръгнали, благодарим ви, довиждане, но той казал, момчета, а може ли пък аз да ви попитам нещо? Ами питай. А вие християни ли сте? Па да, ние сме християни. Ние сме християни, новородени, кръстени и така нататък. Така ли християни сте? Да. А вие бихте ли си представили тайната вечеря, Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карти? Е, не може. Е, защо не може? Е, не върви. Това на мене ми беше последната цигара. До тука. Не може. Християнина да си пълни станал на такова, на комин.
тук белите му друга. Не можеш и фърли цигарите. Отричай се и ги фърляй, фърляй ги в печката и не се занимавай с тях. Аз правя усилие, вика, намалявам ги. Нема да ги намалиш. Нема, защото той е демон. Това не е трева. Това не е трева, както си мисля. Това е едно растение. Трева, нали? Нема трева. Не може тревата да те държи вързан. Да те държи вързан за цигарата. Вържите, държите демон. Демон. Никотина е демон. И сега Панчо ми правиш да бъде. Абе, никотина не е демон, бе. Той е съединение. Демон е. Демон е. Спирта е демон. Не знам дали знаете, но спирта е произлезнал от някаква такава английска дума, която е дошла от спирит. Спирит какво е? Дух на английски. И оттам е дошъл спирта. И той е дух. Не седи мирен. Бутилката е мирена, но като се напие, знаеме какво става и какви имаме тук, ми се обаждат сестри от провинцията, молят ти се, като се напие, мъжа ми троши, чупи, блъска, сина ми като се напие, не знаеш, как, не можеш да си представиш какво става с тия човеци. Вързани, вързани човеци. И какво ще стане с тия хилядници и така нататък? Ще кажат, паднете на планите, покрийте ни. От страха, от идещият. А ние така ли ще кажем и християните? Елате плани, падайте върху нас. Напротив, Исус казва, като чуете това да става, какво трябва да направите? Изправете главите си! Изправете главите си, защото избавлението ви е настанало и посрещнете, посрещнете го Спасителя, защото за едни ще бъде такъв, а за други ще бъде съвсем друг. Но трябва да си кажем нещо и за това, че когато Той дойде, когато Той дойде, сега не се сещам къде беше в Исаия или в Езекиил, казва какво ще стане. Първо, аз съм чувал такива проповеди. Ние няма да бъдем съдени, ние ще бъдем както сега пред Нова година, вика, раздават награди, кой е мъж на годината, мъж на Бачо Киро, мъж на Пенесятните, мъж на православните, жена на православни и така нататък. Ама Словото Божие казва малко по-друго. Казва, че като дойде, ще отсъди между пастирите, които са разпръснали стадото му и които не се интересуват от прокудената овца, че вълците ще разкъсат, от загубената овца, че вълците ще и не се интересуват, не се интересуват, а ще отсъди и между овца и овца. Отношенията между овца и овца. И угоените, вика, и злите овци, и горделивите овци, ще ги изтребя. Не само козите. Ще ги изтребя. Затова ние си мислим, че сме овци. Дай Боже всички да бъдем овци. Обаче, какво е отношението ни към прокудените? Какво е отношението ни към болните? И по-надолу пише, ще казва, и тогава аз ще им бъда пастир и ще превържа ранената, ще я изцеля, ще утеша, ще намеря прокудената, ще намеря и ще я приобща към стадото си. И затова сега е Рождество. Нека да си спомним за некоя душичка, която е прокудена от сърце, която е ухапана, която е наранена. И тя не иска да дойде. Не иска да дойде. Да я поканиме. Обаче поведението ни да не бъде като оня син, брат му на блудния син. Това твой син изповяде имота ти с блудници и пияници. А да бъдем и като бащата. Да се хвърлиме на врата му, да го приемеме. Заповядай, радвам се. Ела, Господ те чака.
Нашия баща те обича, той те чака, въпреки че си бил заблуден, въпреки че там отишъл да търсиш сигурност и щастие, където го няма. За съжаление, имаме много такива сестри и братя, които са прокудени, които са наранени, които са опасят, ухапани. Ние вместо да ги търсим и да ги каниме, се стараеме още по-далече да ги прогониме, но да знаете, че ще отговаряме за всяка такава дейност. Защото вие виждате, че нещата се развиват на и какво става и по църкви, и по синоди, и какво става, и се разкриват нещата лека по лека и всичко ще се открие. Кой? Кой е и кой какъв? Всичко ще се открие. И затова, ако сме вършили такива безобразия, да сме клеветили нашите братели и сестри, да сме доносничи или нещо друго, нека сега е времето да се покаяме. И да кажеме, милост Господи, брате, прости ми, сестро, прости ми, сестро, прости ми, прощавам ти и Господа ти прости. Не знам дали помните, но аз го помна, че дойде един мъж тук и застана е там и каза, брате, искам да ми простиш. Кого не те познавам, кого да ми простиш? Абе, аз викате следех и да бех информатор и давах информации за тебе, къде ходиш, какво правиш. Е, хубаво, нищо, нали? Сега прощавам ти. Ма не, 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 чакай да ти кажа. За да бъдат по-интересни моите информации, аз говорех за теб, че ти проповядваш. Че ти проповядваш, че руснаците са биологично увредени човеци. И кога съм го казал, бе, човек? Ема аз го казах така да е по-интересно. И реве, тука сълзи рони, викам, аз ти прощавам, а не знам Господа ли ще. Лъжи! Нора, не нора. Цола. Цола, ми пише. Много християни ще се разминат със спасението, защото лъжат. Християни лъжат. Лъжат. И аз съм свидетел тия дни няколко души как лъжат пред мен. И не ги пет пари не дават. И говорят за други сестри, тя това направила това. И аз се заклевам другата истина, не вика, пред Бога се заклевам, това не е верно. И как може да лъжите? За да сеете раздори между хората. И ще се разминат със спасението, защото накрая знаете в Откровението какво пише там. Вън ще бъдат убийците, крадците, прелюбодейците и ония, които обичат да лъжат. Обичат да лъжат и лъжат. А много хора обичат да лъжат, защото създават такива разни вицове. Нали, смехури по адрес на това, по адрес на оне, а това са лъжи. И разнасяте лъжи. Или пак си вярвате, Димчо има такъв. Те вика не лъжат, те си вярват. Те си бърборят нещо и си го вярват. Ма ще се събудите в ада за тая работа. И ще има съд и ще отсъди Господ между овца и коза, между овца и овца, между овен и козел и така нататък. Господ ще ни съди. Затова изправете живота си сега. Наближава Рождество Христово. Оправете отношенията си с човеците. Поискайте прошка от тия, които сте ухапали и наранили. Вие пък, които сте наранени, опитайте да се помирите. Вие, които сте наранени, на вас ще ви е по-лесно, отколкото оня, който лъжи и от който наранява. Добре. Сестра Лиана от Благоевград е паднала в банята и има разместена опашна кост. Предлагат операция
да не дават, но не дават гаранция. Може да е да се парализира. Да се молиме Господ да и на мести прещените. Амин. Благоевград, Лиляна, Господ, ако правят операция, да я опази и защити. Сега на Димчо един приятел с тия бани, внимавайте, се е подпознал, паднал, ударил се главата и е починал. Внимавайте с баните. Като влизате, внимавайте полекичка, не бързайте. Разбира се, нищо не става случайно. Брати и сестри, моля ви да се помолите за Атанаска. Има рак на черния дроб и разсейки. Бог да я върне от смърт към живот. Атанаска. Да се молим за Атанаска. Господ да се смири. Моля ви, брати и сестри, да се молим за внучетата ми, Веселина, да я пуснат от интерната. Води ми 7 дела. Бог да се смири над Веселина. Аз съм я водила тук на църква, сестра Кина. А какви са тия 7 дела? За кражби, за какво? Ами милост Господи! И не казвайте, сина ми не е виновен, дъщеря ми не е виновен. Това не го казвайте. Да се молиме Господ да го оправдае. Милост Господи, виновен е. Дъщеря ми е виновен, сина ми е виновен, виновни сме. Милост Господи! Брати и сестри в Господа, моля ви да ме подкрепите в молитва за физическо изцеление, сестра Стоянка. Къде е сестра? Ето. Добре, сестра Стоянка. А? Друга е? А, сестра Стоянка, добре. Не само една е Стоянка, има и други Стоянки. Ние тебе сме свикнали. Моля Господ Исус Христос да покаже милост към мен и да изцери съвършено очите ми. Амин. Който и да си, Господ да се смири за очите ти. За Димитринка от Варна, майка на три дечица със съмнение за левкемия. Милост Господи за тая дечичка. Милост за Димитринка, Господи. Благодаря ти, Господи, за благословенната работа, която ми даде. Благодаря и на вас, брати и сестри, за подкрепата в молитвата за работа, сестра Русица е получила хубава работа. Братя и сестри, подкрепете ми молитва за здраве и спасение на сестра Лиляна и Николай, за сестра Антуанета, за оздравяването на сестра Йонка. Вашите нужди Бог ги знае, сестра. Нашите нужди Бог ги знае, сестра Розалия. Йонка се обади, че е по-добре. Но да продължиме да се молиме, по-малко я боли кръста. Така, и аз предлагам един списък. Павлина от Волуек, 77 годишна е. Обичала е много да гледа врачките, магиосниците по телевизията. И сега тия духове са я нападнали и нейния зет казва, кара се с телевизора, кара се с хората от... И ме моли, казва, изгони ги, нали, аз натисна там дистанционното и ги викам, бабо, изгони ги. Ма пак са тука, ето ги, пак се. Не ги гледайте. Не ги гледайте. Това са окултисти и не гледайте окултни филми. Ще повлияят на децата ви, на дъщерите ви, на синовете, на внуците ви, когато се гледат тия неща. Защото те са медиуми. Около тех се въртат демони и бесове. И те заразяват цялото общество. И се получава масова хипноза. И тия хора пищат. Да продължим да се молим за сестра Цола от Русе. Права е, нали? Тя се е молила за дар възнание. Давай Господ дар възнание. И се панала за главата, като и разкрива кой какъв е в църквата. И вика, не знам какво да правя. Да се молим Бог да й даде мъдро знание и разбиране как, когато и разкрива за некой човек, че върши некое беззаконие, с любов, кротост да отиде да му каже, за да се
покая да се спаси тоя човек. Марин се обади от Варна, че малко са намалели болките на краката му, той е с рак на костите. За Йонка ще се молим и за брат Стефан, той е тук, за работата му, не само за него. Сега са изкарали някакъв закон, че може да ти задържа заплатата 2 месеца. И защо ще задържа заплата? Какво пише Библията? Какво пише? Наемника не задържай заплатата му. Не задържай заплатата. Слънцето да не те залезне и ти да си задържал на наемника заплата. И ми пишат си закони, какви си искат. Утре ще изкарат закон, че може да задържат заплатите на хората за 2 години, примерно. И хората ще работят без пари. И не им плащат. Така, брат Степен. Красимир. За успех в работата и за пълно освобождение от алкохола. За сестра Ели за работа. За майката на Ели от Герман. Има нужда от изцеление. Ако тя е съгласна, Ели, тук ли си? Не я виждам. Може да я посетиме, да направим отричане, да се молиме. Да се молиме за нея. Георги Рак на Белия дроб, Мариан от Варна, казахме го, Ивайло, Рак на Черния дроб, Христо, 11 годишен хемодиализа, Никола, левкемия, Ала и Стоил, Господ да ги вразуми да се съберат, ожениха се, живяха 1 месец и разделиха. Аз сънувах, не сънувах се, чул глас, когато дойдоха да ме поканят, преди да дойдат, тази сватба да се отложи. И им казах на двамата. Идвате да ме каните за сватба. Но аз чул глас. Тази сватба да се отложи. Те отишли, казали на пастир и той казал. Суеверия! Суеверия! Живях 1 месец, аз се разделих. И се разделих. Защо? Защото не слушаме. Защото искаме Господ да ни говори, ама това, което сме си наумили ние, и това да ни каже Господ. Кристина, Розали и Васил, Кристабела, Мария и Деляна, Желязка за зрението от Варна, милата, децата, внуците, гледа внуците, на които бащата и майката са починали, и тя ги гледа, обаче не вижда, и така. Димитър, да се молиме за освобождаване от страх и Атанас за освобождаване от алкохола. И така ще се молиме за тия хора. Господ ги знае. Може би отделно да не се молим, защото за Николай ще се молим. А вие, ама ти не каза за сина ми, за Димитър ще се молим. Господ да разреши проблема с това дело. Трудна работа е. Господ да ни пази, да не се заплитаме в разни такива човешки хитрости и едни за други да се молиме и да побързаме да оправим отношенията си с хората. Защото пазете се от този осъдителен дух. Нема да ви чуе Господ, ако във вас има осъдителен дух. Вие не сте молители, а сте съди. Когато съдите той, он е, тая, она е, няма да стане. Може да викате колко си искате. Вие сте съди. Кажи се. Да се молим за надежди да се чекава много и сега да пусим. Да, добре. Господ чува, знае, разбира за надежда. Господ да действа. И така, днеска трябва малко по-рано да свършиме. И ще помоля брат Димитър да заповяда. После ще казвате. Кажи, брат. Кажи. Децата ни ги вземаха в дом. Така. Без родители. Голямото го върнахме, но малко се остана, не може да го вземеме. Водиме дела и не става нищо. А защо ги... 12 години. Защо ги вземаха в дом? Нещо пакости ли прави? Еми, момичето се оплакало, че го подмозим и ето дойдох от закрила на децата и ги взех.
да се помолим и да го върнем. На 12 години плачам го Господа. Добре, Господа се смири за тия деца. Ами, те го правят за добро, нали? За да може да им помогнат на тия деца. То ние знаем, че... Там да ги бръсат, ги вратете и така нататък. От големите деца, от... Учат се на по-големи. От тия, как се казаха, Макаренковски училища, там се изпичат и се обучават на още по-големи престъпления. Аз съм свидетел на такива хора, малки престъпници, караха ги в тия деца, имаше такова Макаренковско панчарево. Той беше толкова, беше Колю. Колю, какво ви учат там? Еми филми, гледаме кой филм най-много ти хареса. И какво е Жоро Бандита, най-много ми хареса. Порасна Колю, във влака го виждам. Какво става с теб? Ами, аз съм най-добрият касоразбивач в България. Само като погледна касата и тя се отваря. И какво става с теб? Еми, постоянно съм в затвор. Взимат ме от затвора да отварям. Некои сега са ме поснали, вика да видя баща си, майка си. Накрая се самоуби. Нагълта такива безопасни игли, отворени. Нагълта ги пробиха в стомаха и си дали. Накрая се самоуби. Макаренковско училище, дето ги рекламират, че там ще ги научат и ще ги направят герои на Република България. Екви герои ги правят. И когато... Как се казваше тоя... Патриков, как се казваше тоя руския от КГБ, дето описва какво са правили в КГБ-то? А, Климов. Кой? Климов. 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 Князът на този свят. Той е работ княза на този свят. Докладват на Сталин. Сталин пита, тия макаренковски училища какви човеци произвеждат? И как е? Бе му докладва. Крадци и разбойници. Какво да ги правим? И Сталин пише, разстрелят. Разстрелят. Его, книгата го описва човек, който е бил Климов, полковник от КГБ. Разстрелят. Произвеждат крадци и разбойници. И там се учат как да крадат. Разни шерети си разказват и така нататък. Не може, господа, ето сега, гласуват закон на 4 години децата да ги отделят от родители и да ги възпитават. Абе, не може да ги възпитате. Майката ще възпита детето, бащата ще ги възпита. Не може вие да ги възпитате. Нищо няма да стане от тази работа. Нищо няма. И след това ще отчетат грешни. Ами това беше грешно такова решение на партията и на правителството. Това ще стане. Но натам вървиме. Натам вървиме. Кажи, брат ми. Това е връзка се моли Господ да подари покаяние на народ и управници. Амин. Защото това е скрипт антихрист, де за същия закон. Искат да направят децата еничърчета. Еничърчета. Това е нечестие. Господ да покаже милост. Амин. Амин. Добре. Друг има ли? Добре дошъл, каже някого да ми. Как си, какво прави? Ало, това е едно. От котел. Искам да представя на нуша за брат Стоян Шофанца, ти го познаваш, дето сте се молили преди време още раз, не знае, за да се ожени, после да има дечица и едното детенци на 14 години, Даниел, запознава се в училището там с ученик Араби, има с ученици. Правят една група, започват да крадат, ходят да заплашват еврейски семейства, да им чупат прозорци, да им правят лоши неща. Помощите отца са връщани от полицията в тях, отправили е сина ви, поберете си го. И аз отивах там и понеже аз пък разбрах 14 годишно, викам, ама 12 годишно, какво толкова може да има грехове, повлияло се от децата.
И Бог да ми прости, някои пъти правя една и съща грешка. Викам, сега ще се молим, защото не допускам, че има толкова грехове. Викам, врежда лукави да пустим го на кражба, на тога почнах да гона, да се мола. Лели, като се натоварих. После му викам, аз се откажи от духа на кражба. Няма да се откажи, откъде не къде е. Но викам, искаш ли да кажеш? То се мора. Откажи се от бунтовници, от против родителите, непокорство. Няма да се откажа. И казва ви, две-три седмици много живея, Бог да ви прости. Но да се молим за това семейство, те са вярващи. Ма те толкова кротки, аз откакто ги познавам и децата са отрасти в църквата и с младежи, и децата. И не допуска просто, че може да... Но пак ви каза, и после отвори Библията и прочето. Не прибързайте да полагате ръце. Не прибързайте да вършите. Да, да, да. И сега пак ви казвам и пак ви казвам. Да доведем хората до покаяние, до отричане от греховете, да се изповядат. Защото Господ Исус Христос каза, колко е си да кажа, синко, прощавате си греховете или сами години. Значи, ако прости Господ, другото ще стане. Так, а не да бързаме обратно. И пак правя и грешки, Бог да ми прости. Ето искам да кажа, забрал сам, че да се помоля. Добре, се молим и за това семейство. Наистина и двамата са много кротки душички. Отивам при свещеника православната църква и той, пламене, къде си помиш? Добре, защото донеси ли ракия? Викам не. За кой ми идваш, бе, бъде? Просто тия хора, нямам нищо против православната църква. Добре, във Франция няма ли ракия там? Няма ли ракия във Франция? Абе имам, а кейсива, не знам какво в България във ваше. България, абе глупост. Абе Бога ми. Милост Господи. Мисли за тях. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва за работа, здраве, за благоприятно развитие на личните ми проблеми. Сестра Бойка и една сестра изпратила една кърпичка да се молим за дъщеря й. Господ да се смили на целия им дом. Сестра Чина от Котел. Тя ми пише писмото, че ни е слушала там, като бехме в Котел и се моли, пратила една кърпичка да се помолиме над нея и да я помажеме Господ да се смири над нейната дъщеря. Кажи, сестра. Или внучка ли? Се помолиме от два дни гадене някакво. Освен това, тая ръка обикновено през нощта от рано по дясната до тук боли. Няколко пъти се моля, уж минава известно време, а след ден, два след известно време пак. Болки в краката, нещо със сърцето ми става. Просто... Ръката и... Извинявам се много. Да не ви да настиваш, да мръзнеш. По гръбнака, не знаю, по гръбнака също имам болки, така. Ще се молим и за тебе, страна. Ама е добре. Се. Добре, един колан да си сложиш на гръбнака, на кръст. Не е срамота това. Един колан бавите на времето, дедовците. Не знаете дедовци колко. Навива кола на пояса тук и тича и му топло цела зима. А сега жените особено, мини жук, гол корем, не казвам, че ти това си го правил, гол кръст. И ми духне и после като дойдеш на нейните години, оле-ле, тука ме боли, ми, че те боли. Един кръст, това е един колан. Сега, нали, аз съм го чувал това и са се похвалвали хората от това нещо, нали, един, на тегели се прави един колан така и се напълни с сол, морска сол и с сяра, легаш, спиш с него, не, през дена не го носи, само нощно време. И кръста се оправя. Има и такива, как се казва, тия чекръчи, нещо, да оправя някой, има прещипана нерв. Но сме па свидетели с брат Георги, къде е брат Георги, горе. Лазар беше така, е така ходиш, е така. Отидахме там, не знам какви лачи е правил, помолихме се с него, след два часа се изправи, нема нищо. Значи, може да е дух, който се настанява там между дисковете, прещаните и
прави пакост. И така, че се помолим за те. Ами добре, да. Тая кърпичка ще оставя тук за тая жена от Котел. Да се помолим. Жената чак от Котел е пратила. Така, брат Димитри, за това не си. Моите сестри, се помолим за моите синове Митко и Николай. Опитвам се да им говоря за Бога, вика това не, не искаме да слушаме. Бог да помогне. Искам, много искам да им говоря, но... Еби, щом не искат да слушат, не слушай, а говори. Говори на Бога. Ама не на теб. Така, някой, аз некъде четах някоя брошура, делек преди си казва. Вместо да говорите на децата си, говорете на Бога за децата ви. Говорете на Бога за децата ви и нека Бог да говори. Защото Бог като говори, той знаете как говори. Той не се шегува, а предупреждава и може и да пошамароса малко, но не ги убива. Не ги убива. Говорете на Бога за децата си. Добре. Брат Димитър, заповядай. Надявам се, да свършим и по-рано. За овца и овца Езекиил 34 глава. Това, което ви говорих е Езекиил 34. Аз мисля, че е 14, ама не бех сигурен. 34. Дадем слава на Бога. Се радвам, че си заедно, обаче не искам до 5 часа да свършим, защото аз искам да отида на концерта, той е почва от 6 часа. А там опият децата. Искам да ги слушате. И сега продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към галатяните. Глава първа от 10 стих до края. Защо на човеци ли искам да угаждам сега? Или на Бога? Или искам да угаждам на човеци? Ако угаждах още на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, брате, че проповядваното от мене благовестие не е човешко. Понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, но чрез откровение от Исус Христос. Защото си чули за някогашната моя обхода в юдейството, как чрезмерно гонех Божията църква и я разорявах. И напредвах в юдейството повече от мнозина мои връстници, между съотечествениците си, като бях по-голям ревнител за преданията от бащите ни. А когато Бог, който още от преди рождението ми, беше ме отделил и призвал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам между езичниците, от същия час не се допитах до човеци, нито възлязах в Ерусалим при уния, които бяха апостоли преди мене, но заминах за Арабия и пак се върнах в Дамаск. Тогава след 3 години възлязах в Ерусалим, за да се запозная с Кифа и останах при него 15 дена. И други от апостолите не видях, освен Господният брат Яков, а за това, което ви пише, ето пред Бога, ви уверявам, че не лъжи. После дойдох в сирийските и кирийски страни и лично не бях още познат на Христовите църкви в Юдея, а само слушаха, че оня, който по едно време ги е гонил, сега проповядвал вярата, която някога разорявал и славяха Бога поради мене. Амин. Баща нашата бесен, сърдето сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, че благи ти ръководи нашите размещения, това, което научаваме от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот.
Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Молим ти се да благослови всеки един от нас по-отделно, според Твоята благост, според Твоята милост. Ти знаеш нашите желания, купнежите на сърцата ни. Ти знаеш нашето състояние, пред Тебе всичко открито. Ние ти се молим за болните, слабите, немощните, за всички проблеми на Твоите свети. Оставяме всичко пред Твоя благодатен престол. Молим ти се, заради Господ Исус Христос, дай сила на немощите, здраве на болните, разреши проблемите на людите, за да се прощави Господ Исус Христос в живота на всеки един от нас. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин. Апостолът обяснява нас църквите в Галатия, че това, което е проповядвано, не е научено от човеци, е откровени от Бога. Той казва, че служи на Бога, а не на човеци. И благовестието, което той ми е предал, не е негово. Преди години се беше превеяла една книга тук в България, благовестието на апостол Павел. Разбира се, раздете тези основно книгите, посланието към римните и галатяните, за тези разправи, тези домогване, като символи, тези лъчеучители, но апостол казва, че благовестието не е негово. Не е на апостол Павел. Благовестието е на Бога. И негови, Бог не го изява чрез своя възлюбен син. Това е благовестието. То не е човешко. Не е умуване на човеците, не е спекулация на философи или богослови да се го нагласили по някакъв начин и да се проповядва. Благовестието е от Бога и Христос ни казва точно какво е благовестието. Искам това да запомните. Вие всички знаете Евангелието Йоанна 3.16, но това е само част от благовестието. 16, 17 и 18 стих. Това е благовестие. Не можем само 16 стих. 16, 17 и 18. В 16 стих апостол Христос казва, че спасението е израз на Божията любов към човека и той пожертва сина си, понеже ни обича и обяснява на ефесяните богат на милост. Поради голямата любов, с която ни възлюби, той изпрати сина си. Но не само това. Христос продължава. Синът не дойде да съди света, това е 17 стих, но да спаси света. Значи няма друг спасител. Това е положението. Това е благовестието. Благовестието е израз на Божията любов към грешника човек, но само Христос е спустил, никой друг. Именно това ни казва апостол Петър, като се разправя с фарисеите и синедриони, казва, няма друго име, дадено на човеците под небето, чрез което да се спасят, а само името Исус, защото Той е спасител. И отиваме в 18 стих. Който не вярва, е вече осъден. Значи, отвърлиш ли Христос, ти си осъден, не някога. Сега Христос го казва. Е вече осъден. Който не приеме тази жертва на Господ Исус Христос, отвърли Божията любов, Христос казва, е осъден. Това е благовестието. И апостол казвам, да не е човешко. Аз го разпространявам, само защото Бог ми го възложи. Как го възложи Бог на него? Когато беше в Ерусалим, Бог му каза, напуска Ерусалим, няма да те слуша тук. И ми изпрати при езичниците.
но той му открива и в четем в 26 глава на Дела на апостолите, Бог му казва какво трябва да правя. И че е получил това по откровение. И той излага това свое видение, когато е на съд и свидетелство пред Агрипа. Имаме 26 глава, ще прочета от 16 стих. Но стани и се изправи на нозете си, понеже за той ти се явих да те назнача служител и свидетел на това, че си ми видял и на това, което ще ти открие. Като те избавям от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, та да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между светените чрез вяра в мене. Амин. Това му казва Исус Христос, когато е на пътя в Дамаск и той е паднал от тази голяма светлина и говоренето на Исус. Избавям те от народа, пращам те между тях, да им говориш какво? Прощение на греховете чрез вяра в мен. Това е благовестие. Няма друго начин. И така апостол казва, това благовестие ви го предавах. А вие защо го отвърлите? Вие знаете моето старо поведение. Какво беше това? Гонех, разорявах църквата, затварях людите, одобрявах убийството на Стефан и той изповядва в посланието към Тимотей, че е бил хулител, гонител, притеснител, в някои преводи пакостник, но придобих милост. Понеже всичко това върших като невеже, незнание, в неверие. Но той е 14 стих на тази втора глава, към първа глава към Галатен казва ревностен по преданията, не по писанията, а по преданията. Защото ако си ревностен по писанията, те ще те заведат при Христос. Но той е ревностен по преданията на стареите. А Христос точно това ги осъжда. Заради преданията пренебрегвате Божието Слово. Ревностен казва по преданията. Изповядва се той. Но гони християните, казва, че ги гони. Защо? Защото има едно поръчение във Второзаконие, 13 глава. Ако се яви някой и говори нещо против Йехова и те обвиняват Исус, че не спазва не закона, а не спазва преданията. И тук е преследването, което вършат фарисеите и съдукеите и всичките старейшини против Исус, че пренебрегва преданията, а не писанията. Защото Христос им казва, аз писано е, те му казват, ами ти казваш, че си Божий син, и той казва, в закона ваше е писано. Аз рекох, боговестие ви, синове на Всевишния. Това е от 82 псалом. И той казва, а писанието не може да се наруши. И щом вие всички сте Божий син, и мене казвате, че богохулствам, като казвам, че съм Божий син, ами ви сте Божий синове. Но тук въпросът е там. Преданията или писанията? И сега ние държим писанието, а не преданията.
Ама бащите ни пращали така. Бащите може да са вършали. Ама зоня светия се прави това. Вие може да правите всичко, но ние държим какво Бог казва в Словото и какво трябва да се прави в изпълняване на Словото. И тук апостолът разкрива как и защо Бог го е му се открил и го приема за свой служител. И той разкрива онова Божие намерение. Тая тайна, която Бог върши, за да върши и изпълнява своето намерение. За всяко едно дело Бог си има определен човек. Той си го привлича при себе си. Но всеки един в църквата има определена работа. Бог очаква да вършиме тая работа. И много някой има какво да правим. Ако не можеш да разумееш какво да правиш, прави каквото си иска в църквата. Защото е един момент, когато вършиш нещо, духът ти се радва, че го вършиш. Ама и другите се ползват. И това ти е работа. Може да не ти харесва, но това е. Но не ти да искаш, понеже това ми харесва. Върши всичко, каквото мислиш и може да се върши в църквата. Но ще дойде момента, когато ти започваш нещо да правиш, но духът се радва, че го правиш. Но и другите се ползват от това нещо. Значи това е работата вътре в църквата. Преди години имаше една духовна манна там. Един баща дава наставление на сина си за работа, той е 16 годишен, викам, какво да прави? Като не знаеш какво да правиш, кажи, имай медлата, меди църквата ви. И това е работа. Нещо трябва да правиш. Щом не знаеш какво, чисти църквата, вика, и това е. И това трябва да се върши от някой. Така че вътре в църквата има много работа. Но за изпълняване на Божието намерение, Бог се отбира човеците. И ето апостол Павел казва, Бог ме определил още преди да се роди още, той е човек и ние не ходим за тази работа. И си го привлича. Той има начини и средства, но какво трябва? Най-напред трябва да бъде добре обучен, защото ще трябва да бъде пратен между езиците. Трябва да се среща с римо-гръцката култура. И той трябва да я знае. И затова апостол Павел е много добър учен. Някой смета, че има по-съвременно квалификация, 3 факултета. Богословие изучил добре закона при Гамалаил. Правист знае добре законите. Вие знаете ли ги? Не ги знае. Значи не сте за проповедници. Какво казва? Апостолът използва законите. Когато е арестуван в Филипи, казва, може ли да малтретирате римския гражданин? Законът забранява това нещо. И те се оплашиха. После протестира срещу този, който като го арестуват в Ерусалим иска да го бие, вика, позволено ли да биде римлян неосъждан? И те го отпогодиха. Значи трябва да се познават законите. Ама той е специалист, той знае законите в страната. Юрист. И след това литератор. Познава много добре неговата съвременна литература. В писанията, в своите послания, той цитира около три на три места цитира гръцките поети. Ама да ги цитираш, поне трябва да ги знаеш. А да ги знаеш, трябва да си ги прочел. Така че, това е човек, Бог ви кажеш, мен ми трябва. И го взима. И го праща обратно, като му открива благовестието. Какво да благовества? И това е апостол Павел. Затова, младежите, колкото може, повече трябва да учите. Защото Бог иска да ви използва. Учиш колкото може. Не знаеш как те ще те изпрати Бог, но ще използва всичко това. Това като имаш един инструмент с много една арфа,
е малко по-добра, отколкото една китара с 4 струни. Но ако е с 8, ако 12, Бог дърпа всичките струни. А той ти ги е дал и ти трябва да ги разработиш. И това е просто Павел. И тук казва, не ми Бог откри благовести. И аз се го предадох. Защото не е от човеците. И той отказ, как е станал? След Дамаск отива в Арабия, след това се връща пак в Дамаск. И след това минава 3 години, отива в Ерусалим, да се види дали какво е благовестието, какво благовестят другите апостоли, какво е благовестие, и вижда, че е едно и също благовестието. Прекарва 15 дена с Скифа, заедно там е и Яков, който е изпълнява службата епископ на Иерусалимската църква, и вижда, че всичко е едно и също, защото благовестието е едно. То е дадено. И това казва апостол Павел, аз ви предадох това благовестие, а вие защо искате да прибавите нещо към това благовестие? За голямо съжаление, в наше време се прибавя много към благовестието. Христос и нещо друго. Като смятаме, че Христос не е достатъчен. Добре, спасени сме, Христос ни спасява, ама трябва да, да пазите този ден. Ако не го пазите, няма да стане. Другия прибавя още нещо друго. И тук в наше време, в нашата страна, шестват иеховисти. Той е ден в пресата, един секретаря на в отдела на астрофизика в Академията на науките разглеждаше тая последна версия за свършването на света, и те казва, че той е започнал още от много от такива секти, като и цитираше еховистите, че те бяха определени на 914 година, па след това 918 свършиха на света, след това преминаха на други години, и до сега светът си съществува, защото човеците се бъркват там, където не има работа. Там, където Бог казва, че не е за човеците, точно там по човеците отива. Той ги предупреждава, а те точно там. Какво станам? То отдам все така. Бог казва, това няма да го прашам, защото не го прави. Няма да дадеш това дърво, ама защо да не се отдаде в дърво? То хубаво, трябва много да се иде. Бог казва, не е за вас дадено да знаете дните, времената, годините, поне точно това правим, правим изчисление и така. И апостолът казва, това благовестие е все достатъчно за спасяването на човека, защото то е дадено от Бога. И същността е именно, което трябва да се казва. Словото е същността. И то действа. Сега, когато благовестваме, мен съм обвинявал още като младеж, използвам Божието Слово, трябва да казвам моите мисли, моите, да видят хората, че си нещо. Аз на един викам, апостол Петър, който проповедаше на Петдесетница, половината от неговата проповед записана е само текстове от Божието Слово. Нищо друго. Защо? Завели си въпроса. Божието Слово въздейства направо на нашия дух без посредник. Когато аз ви говоря думите, ви ги приемете с ума си и преценявате. Но Бог не говори на ума. Бог говори на сърцето, направо на духът, защото Божието Слово е писано от духът. И духът въздейства направо в моя дух. Няма посредник. Затова какво казва Христос? Думите, Словото, Дух и Живот. Словото е що? Божия Дух е там, Той действа. И затова апостолът в своите послания използва именно Стария Завет. Много неща той ги взима там като примери, като текстове, за да може Божието Слово да въздейства върху човека. Какво казва Той?
как възниква вярата у човека? Именно това. Римляни 10 глава 17 стих. Слушане на Словото. Не слушане на проповед. Слушане на Словото. Защото Словото въздейства направо в духът на човекът. И така. Аз съм такъв. Това е. Не угаждам на човеци. Това казва апостол Павел. Защото ако си зависим от човеци, ще трябва да говориш така, както искат човеци. Тя да ви каже нещо. Преди обмяната ми предлагаха, някои искат да ме издържат, да проповядвам, а те да ми плащат. Викам, те, които ще плащат, искат да им говоря така, както те искат. Няма такова нещо. Отказах. Не може. Защото той, който плаща, и сега има много получават, ама това, което им кажат, това проповедват. Дори те се предлага една от църквите в България, тук се присъедините. Център е в Виена. Проповедва се, че кръщението само в Исуса. Он е Jesus. Само Исус. Ставаме в името на Сина. Няма друг. Защото някой текст има, кръстиха се в Исуса, но се кръстиха в Исуса, понеже повярва в Исуса, а кръщението, както Христос го казва, в името на Отца, Сина и Святи Дух. И тие сега проповядат това нещо, докато получават пари от там, издръжка. Какво казва апостолът? Защото не угаждам на човеци. Защото ако угаждам на човеци, няма да съм Бог Христов слуга. Затова пазете се от такива предложения. Ама ние, ние не сме Христос. Ние сме слуги на Христос, не на човеци. И затова апостолът казва, е това е благовестието. Аз бях пакостник, но Бог ми откри благовестието и това благовестие проповядам. А всеки един, който се отклонява от по-благовестие, си носи последствия. Какви са последствия? Проклетие. Анатема. Запомните ли какво беше анатема? Нещо, което не може да се изкупи с нищо, подлежи само на унищожение. Това е анатема. Щом се отклонява и нещо се проповяда повече от благовестието, което Христос ни бъде дадено в Словото, подлежи на унищожение, не може да се изкупи с нищо. Бог да ни благослови. Да внимаваме. Ние сме приели благовестието и не можем да приемем нещо плюс Исус Христос. Исус Христос е все достатъчен за всичко. Защото благовестието не е човешко, а щом не е човешко, нито може да прибавим нещо към него, нито може да му отнемем нещо. То не е наше. Ако ние сме го направили, може да кажем, това не трябва да се вземе, може да прибавим нещо, но то не е наше, то си е на Бога. Той си го е дал, все достатъчно и нищо не може да се прибави повече. Бог да ни благослови. Някой да прослави Бога. Добре, нека да се молим, брат. Добре, Господ да разреши, Господ чува, вярвайте в твоя дом и семейство. На всички семейства, за проблема на Бойка и така, и за малки, и за големи, и за проблемите на църквите в България. Това, което говорихме, Господ да опази, а и ние сме задължени, когато се проповядва друго благовестие, да реагираме. Няма да нарушим мира, когато чух аз в една църква Only Jesus и отида при пастира му и какъв Only Jesus, какво говориш? Но брат Петре, те ни докараха, вика, два тира тук с помощи и нямаше как, вика, трябваше да... Ема на човеци не угаждат, продадохте се за два тира. Тировете се тири, вземете тировете им, като си отидете и къде, нема Only Jesus. Исус казва, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Така че и ние сме тия, които трябва да изобличаваме такива. Не участвайте
безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Това е наше задължение на християните. Кой ще изобличи тия, които изобличават писанието? Кой, ако не ние християните? Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Отче Святи и Праведни. Ти си вездесъщ и всемогъщ. Небето и земята ще преминат, но Твоето Слово остава вечно. Ти знаеш всичко, Господи, и ето тук ние предлагаме пред Теб тези бележки на тия души, които прочетахме, но преди да бъдат написани и прочетени, Ти ги знаеш. И затова Те молим, отговори! Отговори на тия човеци и според Твоята велика милост. Нека Твоето милосърдие да протече през тях, през домовете им, през чадата им. Молиме Те, разреши проблемите на тия човеци. Молиме Те и за тая кърпичка, която е изпратена от котел по пощата, да се помолиме за нея, за да бъде осветена и като бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болестни и нечисти духове от тая душа. Тя да бъде изцерена, укрепена и утвърдена във вярата. Господи, молиме Те за нашите близки, за нашите далечни, където са далеч от нас, за всички наши сънародници, които са пръснати. Ето чувам, че 400 000 българи или 450 000 българи са напуснали България. Отишли са да търсят препитание по целия свят. Бъди с тях, Господи, помилвай ги, помагай им там, в тия студени, мразовити дни. Бъди с тях, Господи, милост за целия ни народ. Молиме Те, Господи, за покаяние на Тоя народ. Ето Ти, вярвам, че си говорил по този начин на сестра Мара, на времето има два начина за покаянието на народа. Или искрено изповядване и оставане на греховете, или Божия гняв. Ние Те молиме да имаш милост към народа ни, да ни дадеш сила да изповядаме греховете и да ги оставим, за да не дойде Божия гняв върху нас и домовете ни и страната ни. Милост, Господи, за управници, милост за тия, които грабят, които обикалят от къща на къща и ограбват домовете на хората, докарай ги до покаяни, срещни ги, изобречи ги. Молим Те за тия деца, които са закарани в интернет. Господи, говори на сърцата им, защото там ще се научат на по-големи пакости да правят. Ние Те молиме, Господи, за децата на Твоите деца, за внуците на Твоите деца. Говори на сърцата им. Говори на сърцата им, Господи, действай чрез Твоите ангели, чрез Твоя дух. Действай на духа им, Господи, да се свестят, да се опомнят. Милост за тия човеци, които са изпаднали вече в сериозни прегрешения и нямат сили да изпадат греховете си. Сила им дай да напуснат греха, да напуснат пороците. Господи, помилвай народа ни, помилвай страната ни. Ето, наближават Рождество Христово. Господи, не допускай трагедии, не допускай, Господи, катастрофи, но нека да се зарадваме на Твоето Рождество и да тържествуваме заедно с всички ония, които уповават на Тебе, вярват в Тебе, очакват от Тебе Твоите милости и Твоите благословения. Ние знаем, че Ти си приготвил за нас много повече от това, което молим и което очакваме, но искаш да пристъпваме при Теб с вяра. Господи, помилвай сестра Здравка, изцери кръста й, изцери дясната й ръка, помилвай я, Господи, изцери сърцето, ето тя чувства немощ, немощни души в името на Исус, да напуснеш тялото на сестра Здравка, отиви там, където Бог ти определил място. Молиме Те за сестра Стоянка, помилвай я, изцери я, Господи. Молиме Те и за синовете на другата сестра Стоянка, доведи ги до покаяние. Господи, смили се за тях.
Молиме те, Господи, за Марин от Варна. Изцери краката му, Господи. Изгори тоя рак на костите. Унищожи тоя рак. Господи, унищожи го. И помогни му да стъпи на краката си и да прослави името ти, Господи. Милост, Господи, за тия човеци, които са в тежко състояние по болничните легла, болни от левкемии, болни. Това момченце, 11 годишно Христо. Християн на хемодиализа. Смири се за него, Господи, възкреси бъбреците му, ти възкресяваш мъртви, Господи. За тебе е толкова лесно, ели бъбреци, да бъдат възкресени и това детенце да бъде изцерено. Молим те за Николай, който е от левкемия, и цери го, помилвай го. Милост, Господи, за Красимир, развържи го, освободи го от насилието на лукавия. Благослови труда и работата му, Господи, помилвай го. Милост, Господи, за Георгий, смили се за него, изгори раковите образование в белия дроб. Помилвай го и спаси го и помилвай го. Молим те за Ивайло, Господи, изгори раковите образование в черния дроб и подари го на дечицата му. Разруши делата на дявола в неговия живот. Господи, смили се за тия тежко болни. Молим те за Петя, изцери крака, изцери очите. Молим те за Тинка, дай съвършено здраве и царение на очите. Мир дай в душите на Елка, на други сестри, които са притеснени по един или друг начин. Благослови и съвършено и цари, брат Пламен, Господи, помилвай него и целия му дом. Слава да бъде на името ти, алилуя. Милост за тия, които са отеснени и не могат да си платят. Господи, парното там, консумативите, Господи, благослови тия човеци, които се притичат на помощ и помагат на болните, на сираците и вдовиците стократно. Господи, ги благослови със здраве, сили и дълъг живот. Тях и домовете, и дечицата, и сине Давидо, смири се за тях. Молиме те за Димитър, Господи, да му дадеш съвършено здраве и решаване на проблемите. Господи, да бъде възстановен съвършено на работа и това дело. Да не го отлагат от ден на ден, но да разрешат този проблем. Молиме те и за това момче. Димитър, освободи го от страха. Освободи Димитър от страха, от този дух на страх. Да напусне духа, душата и тялото му. Господи, ти го утеши, ти му дай сън, видение. Ето, неговите съученици го подиграват, присмиват му се за това, че той не тича в крайния разврат. Ние те молиме ти да го утеши, ти да го благословиш и да го помилваш, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме те за вярващите момчета и момичета, които се стараят да живеят в чистота. Сили им давай да отсичат и да отричат съблазните. Господи, и да не върват по съветите на нечестивите, но да върват по съветите на Твоето вечно Слово. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, и за тия лъже учители, които са се навъдили, лъже пророци, които идват и пропадват лъжи, че няма да има възкресение, че ще има присъствие и други подобни лъжи. Господи, парализирай дейността им и дай мъдрост на слушателите да ги отсечат и да ги отричат и да ги отвърлят и да не ги приемат заради гнусна печалба. Господи, помилвай ги, смили се и за тия, които са без работа. Молиме те за съвършено изцерение на Йонка. Изцери я, помилвай я, прости греховете и очисти от всяка неправда. Мир и радост дай в душата й. Молиме те, Господи, за тия, които са сами, ергени, моми. Събирай ги, Господи, защото ти си истинския и верния световник. Ти ги срещай един, който е подходящ за една. Ти ги събирай в семейства, които да бъдат за пример между човеците. Благослови семействата, благослови моля ми та Ала и нейния съпруг.
настоил да се вразумят и двамата да се помират и настои му да и сили да откаже цигарите и да захвърли марихуаната и да се прибере при жена си, за да не погине душата му. Доведи ги до покаяние, слава да бъде името ти. Молим те за тия, които проповядват Словото, които разнасят Библия и Евангелие. Господи, бъди с тях, укрепай здравето, силите им, пази ги. Бъди им предна, задна и странична стража от антихристи, от лъжехристи, от сатанисти, от магьосници и от други слуги на сатаната. Разрушавай делата на сатана. Молим те за тази жена от Волуй, която е гледала разни екстрасенси и се е натоварила. Помогни да се свести и да бъде освободена от този окултен демон. Развържи я и освободи я, пусти я на свобода. Господи, помилвай Твоя народ. Смили се над народа ни. Молим те, благослови страната ни и народа ни. Господи, насили те, ето загиват човеци от голям студ в Русия, в Полша. Молим те, вразуми и нашите управници да съберат клошарите и тия, които са бездомници, да не замръзват по улиците и това да ни донесе проклетие и проклятие. Господи, моля те да защитиш страната ни от терористи, да не се повтори този случай, който беше в Сарафово, в Бургас. Моля те, ако има човеци в България, които правят такива планове да извършват терористични актове, разкри плановете им, разруши намеренията им. Господи, опази този град в мир и страната ни в мир, Господи. Моля те, давай смелост, дързост, знание, мъдрост на служителите на МВР да разкриват подобни терористи преди да се извършили злото. Слава да бъде името ти, Господи. Пази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, студове. Господи, опази страната ни и народа ни. Слава да бъде на името ти. И сега те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята сила да протече от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И Ти изцелявай в името на Исус и премахвай главоболия, синузити, премахвай, Господи, кашлици, премахвай гастрити, колити, Господи, премахвай язви и изцелявай панкреаси, изцелявай жлъчки, изцелявай черни дробове, изцелявай генитали, изцелявай кости, стави, изцелявай простати, изцелявай, Господи, кожни заболявания. Господи, помилвай страната ни, народа ни и нас самите ни очисти, освободи от всяка болка и страдание. Молим те, изцелявай душевни болести. Разрушавай делата на дявола с разни шизофрени, циклофрени и други дяволски номера в живота на хората. Разрушавай делата на дяволите. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Халилуя, слава тебе! Халилуя! Халилуя, слава тебе! Благодарим ти, че ни докосваш. Благодарим ти, че ни милваш. Благодарим ти, че ни пазиш. Благодарим ти, че ни храниш. Господи, слава тебе! За Твоите грижи ти благодариме, Свята Тройце, слава Тебе, алилуя! Молим за нашите роднини по плът. Господи, смили се за бащи, за майки, за баби, за деди. Смили се за мъже, за жени. Смили се за деца, за внуци, за правнуци. Смили се, Господи, и привличай ги към себе си. Привлечай ги и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, слава Тебе! Молим те, благослови нашите брати и сестри, православни, католици, евангелски, от различните евангелски деноминации. Господи, през на Рождество Христово, да си подадем ръце и да се веселиме всички заедно за Твоето Рождество, защото така казаха ангелите, радвайте се,
И ето ние се радваме, че се е родил Спасител на земята и ние се радваме, че си ни се открил, че си ни намерил и си ни привлекал към себе си. Господи, тази радост да не престава през тия празници и слава Тебе и от нищо да не бъде помрачена радостта на християните в България и по целия свят. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти и слава Тебе. Благодариме Ти, Господи. Кланяме Ти се и Те величаеме, Свята Тройце. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез пророка всичко е станало, и който заради нашите човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас и полния плаха и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му свещен на края и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на равност Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, всяко възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Добре. Отче Святи, Паде, благодарим тако, че има достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоя възлюбен Син. Святи, се молим в Неговото име, Отче Благи, да благословиш тези люди и да ги изцелиш. Амин. Тези дрехи представляват техните тела. Те са уредени. Ние не знаем причините, но пред Тебе е всичко открито. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да е живял и да не е съгрешавал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос на Голготският кръст понесе нашите болести, нашите немощи, защото Ти казваш Словото Си. В Неговите рани ние сме изцелени. И тези люди са изцелени в раните на Твоя възлюбен Син. И Ти се молим, Отче Благи, със Святия Дух, да възбудиш вяра в сърцата, че техните болести, че техните дела
са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И ти се молим да изпратиш Твоето Слово върху тях. Това Слово, с което си създал световете, това Слово, с което си създал из човеците, и Твоето Слово е мощно и изчерително. Ти казваш чрез псалмопевеца, изпращаш Словото си и Той ги изчерява. Изпрати Твоето Слово и те люди да бъдат съвършенно изцелени. Духови лукави болестни, които причинявате тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускайте тях. Амин. Напускайте духите им. Амин. Напускайте духовете им. Амин. Напускайте умовете им. Амин. И напускайте техните домове. Амин. И ние слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ви няма дел и част. Вън Амин. Отивайте там, като Бог определил място за вас. И се връщате никога. Не увреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Алелуя. Слава. Така може да седнете. Но преди това, сега в понеделник е бъдни вечер, може би да има по другите църкви служби, по-добре по домовете, семейна обстановка. Във вторник тук има молитвено събрание, ако искате да се събереме, да подготвим нещо, да се почерпиме, така и да си поговорим без проповеди, али на самото Рождество да кажем няколко думи, но така да седнем, да си кажем кой така, какво иска да каже, да свидетелства, как е повярвал, какво се е случило. Да не бъде официална службата, защото официални служби има сутринта, али, на Рождество. Искате ли да се събереме във вторник? В колко часа? Ами кажете. Еми, тя 6 часа има по принцип молитвено събрание, нали? Те си имат Божия църква молитвено събрание. Късно ли? 4. Майче, няма желаещи. Вторник е, моля? Ние ще имаме от 10 часа. Чувате ли? От 10. Тържество с пак от 2 тогава. От 2 часа удобно ли? Да, може. По-удобно. Вие ще привършите от 10. Искате ли от 2 да се съберем? Колко души искате? Ами добре, кажете и на други. Ще си попеем и ще научим някоя нова песен. Дали просто е така, като приятелско събрание. Това ще бъде 25-ти, нали така? 25-ти. Добре. Има ли откровения? Казвай, брати. Ай, извиня. Кърпичката не знам да повече. Да, от Карлобърна. И прозорец. Гледам го отвънка прозорец. Така? На къща отворен прозорец. Отворен прозорец. Ами отворени са вратичка или прозорец за лукави, затова имат проблеми. Не отваряйте врати на лукави. Какво значи отворени? Любопитство. Брачка, гледачка, астролог или нещо такова. Оттам, е, оттам са проблеми. Добре, казвай друго. За детето с бъбриците. Мисля, че отварваш. Кой беше за добре? Детето с бъбриците. Християн. Християн? Да. Хемодиализ. Една голяма тамска черна обувка с висок топ. Черна обувка с висок топ. Или нещо, явно майката е ходила, дето не трябва нещо. И предай го, кажи. И когато казвам, благодарим ти, Господи, благодарим ти, Господи, за тия. Да, да, за всичко ти благодаря. Идам, така, полетещ тук отгоре, някакси така,
пистата на летището един голям бял самолет пътнически тръгва да излита. Е така се изправя да излита. Ами, угодно е на Бога да благодарим. Да му благодарим за всичко. Ма забравяме, нали? Забравяме да благодарим. Само вика, дай, Господи, дай. Нали, може да искаме, ама и да благодарим. Добре, това ли е хитро? Брат Христо, това ли е? Ти чух. Казвам. Когато в молитвата се споменаваха християни, православни, католици, протестанти, евангелски. На един площад арки, обаче, както са така, с колони, нали, арки, но горната част са цветя и отиват към небето. Отиват към небето. Ами, Бог иска всички християни да го славиме и да го величаеме. И тия молитви, вие знаете от Словото Божие, какво пише там, че те са като тамян възлизат пред Божия престол. Така че повече трябва да благодарим, повече трябва да се молим. Така, нещо друго има, кажи се. Дали си се сетил за мене? А, няма. Във писмото няма телефон. Тя е писала, който иска да ми се обади по телефона и си е пратила телефона. И как да се обади? Да, нещо друго специално бех ти казала. Ама ти не си имал време да се помолиш, но на Бог да видиш... Ами не, молих се за това въпрос, но нямам отговор. Нали, нямам отговор за това. По този въпрос, който ти ми каза. Но трябва да се молиме за нашите управници и началници, защото не знам, да пази Господ. Сега... Има някои откровения, които сега... не са много хубави. Слушай се. Една жена като тебе. От тук това село, какво беше до... До Люлин там малко. Смела съм всичко на това. Суходал ли? Не Суходал. Малгуч. По-натам едно село има. Филиповци. Една сестра, Павла, от Филиповци, нема образование. И написа писмо до патриарха. Да се покаят владиците, да се покаят патриарха, да се покаят тия. Защото ще има наказание за България. И тия наказания ще дойдат. Българите, аз съм го чел това писмо. Защото го дадаха на патриарха и там имах един приятел, който беше такъв главен, как се казват, ревизор на синода. Той ми го даде да го прочита. Тя го е писала като с краката си, дето вика народ. Обаче пише. Българите, ще гледате как хоризонта ви гори. Ще гледате и няма да може да си помогнете. Ако не се покаяте. И други, трети, четвърти. И отдолу пише. Аз знам, че мен ще ме убият, но аз ще отида при Бога. А моите синове ще се пържат в ада, ако не се покаят. Не мога да ви го кажа. То е дълго. Жената го е написала и то се пръсна между хората. Така почнаха да го приписват. Така че не мога нищо да ти направя. Сега, виж какво става. Брат Иван Бабулев, преди да стане там с тия двата небостъргача, искаше да отиде в Америка и да говори на президента, че се подготвя страхотен терористичен акт в Нью-Йорк. И той замина за Нью-Йорк. И му помогнаха там. И го заведаха там пред Белия дом и му казаха, до тук сме, но там пое и не влезна, и се върна. И гръмнаха. И не можа нищо да ми. И гръмнаха двата и загинаха колко? 350 души. 3500 души. Като ти се дава, ако от Бога ми се даде нещо, нали, на мен ако ми се даде нещо, сега и слушаме да ти кажа нещо. Аз го казвам, той е. На мене Господ ми говори и казва, иди кажи на Добри Журов да не се качва на самолет, защото ще бъде избит целия генерален щаб на България. И тия войнолюбците подготвят война между България и Сърбия. Войната е била подготвена между България и Сърбия.
Иди кажи на Добричов да предупреди генералния щаб да не се качват на самолет, защото самолетът ще бъде взривен. И аз казвам, Господи, кой ще ми пусне при Добричов? Кой съм аз? А аз знам къде живее Добричов. Защото генерал Шипко ходихме да се молим за жена му. Но тогава Святия Дух ми казва, ще отидеш на улица Гогол, номер 22, на втория етаж и ще намериш Толешко. Толешко ми. Ще звъниш и ще влезе с мъта и ще му кажеш, Толешко, искам да ме заведеш при Добричов. Те са приятели. И аз отивам, действително, улица Гогол, номер 22, качвам се на втория етаж, пише Толешко. Звъна, никой не отговаря. Звъна, никой не отговаря. Звъна, не отговаря. Викам, Господи, защо ме пращаш тука, а тия не отговаря. Обаче, като вървех така по улиците, гледам една обява. До вечера в 5 часа професор Толешков ще говори на тема Седмата Божия заповед. А, там ще го намеря. Отивам и той говори за Седмата заповед. Свърши беседата и аз му казвам, днес идвах у вас, звънех. Абе, ти ли звъне, бе? Аз звънех. Ами аз не се обадя, защото мисля, че са ченгетата. Казвай се. Абе, не съм ченге, бе. Ела тука, казвай. Това. Вика, виж какво, всяка сряда, Святия Дух знае, но защо така става, че от него да чуе, всяка сряда, аз, патриарха и Добричов, се събираме на кафе. Събираме се на кафе, защото те, двамата, беха мои ученици, аз бех преподавател в семинария. И те беха мои ученици и беха ремсисти. И идваха да ги арестуват полицията и аз казвам, абе как ще арестуят тия деца, бе? Те са увлекли, занимават се с глупости, вика. Аз гарантирам за тях. И ги защищавах и те са ми благодарни сега и ние се събираме всеки. Но, откакто започнах да проповядвам против Людмила Живкова, че харчи държавни пари, че е ходила там да отваря Лувъра с 60 000 долара е платила, Лувъра е затворен, тя да отвори да видят. И други работи, и Добричов и патриархът каза, Толешко, с тебе сме до тука. Че направиш пакости и на църква, и на армия, и на всичко. Не можем, затова отивай при патриархът. Тръгвам аз при патриархът, като тебе, тръгнах. Отивам при секретар, господин Цочев, трябва да се срещна с негово святейшество. Защо? По какъв повод? Викам, аз съм християнин и имам едно откровение, че се подготвя война на Балканите и тая война е да се ударят България и Югославия. За тази цел ще бъде унищожен целият щаб на българската армия с един терористичен акт. И негово святейство е приятел с Добричов да му каже да не се качва на самолета, а да предупреди целият генерал щаб. И аз се махвам тук, бе. Не мога да занимава с глупости негово святейство. Не може ли? Ти нали чу какво каза? Ако Добричов загине, ти ще отговаряш. Чуваш ли какво ти казва? Махай се. Аз се махнах, обаче Добричов не загина, но беше свален самолет на генералния щаб на българската армия. Беше свален и двама генерали, ама брат Димитър си отиде. Отидахме с него и той и Баболев при един генерал, на който детето беше болно от тумор в главата и той ни разказа, че такъв самолет е свален. И когато самолета е бил свален, той е бил на самолета и се е събудил в Москва на операционната маса. И когато се е събудил в Москва на операционната маса, е видял, че един руснак, грамаден руснак, е отворил прозореца,
и е направил един голем кръст и се е помолил. И като се обърнал, той го видял, че го гледа и му казал: генерале, какво ме гледаш? Аз сега ще те кърпа, тук ще шия, обаче ако той не помогне, той дава живот. Ако той не помогне, закърпи ме, вика, закараха ме в стаята и там виждам един друг генерал, наш сънародник. И той, като ми виде, вика: жив ли си? И аз викам: слава на Бога, жив съм. И той вика: ма ти вярваш ли Бога? Вярвам, защото и аз вярвам. Слава на Бога. Защото и аз вярвам, и двамата вярвам. И сега, понеже ние го питаме: вярваш ли в Бога? Той вика: когато се качих на самолета в Досол, за първ път на самолета се качих, двама души с инструктора, аз се помолих: Господи, помогни да излетим, да летим и да каснем живи и здрави на земята. Сега съм генерал. Качвали се на самолета, мълча една минута: Господи, помогни ми да излета, да лета и да касна жив и здрав на земята. Ама тогава аз не карах самолета, а друго караш. Но явно такова нещо е имало. Заплашваха ме, че ще ме ликвидират, ама аз съм жив и здрав. Ето, човек от държавна сигурност, имаме много начини да те... Много лесни начини да те ликвидирам. Ето ми, жив и здрав. Господ, като те прати некъде, той поема отговорността за твоята защита. Той те за... Ама ако Бог те праща, не знам, нали, аз в това видение, което ви оказвам, за видях огромни армии тук на границата между Сърбия и България. Но войната беше отклонена за Косово и за натам. А е била запланована за България. Така че иди, кажи. Ако Господ на мене ми каже, ще намеря начин. А ако наистина Бог ти казва, той ще намери начин да те заведе по един или друг начин. Иди, кажи. Ако имаш такова откровение, не се плаши, защото Бог ще те опази. Пак и да не те опази, отиваш при Бога директно. Какво, аз ще умирам? Директно при Бога, както баба Павлина. Баба Павлина, наистина, а те четоха за ненормална, сигурно и помогнаха да си замине, но наистина летото, като гледахме как гори хоризонта, се викаме: баба Павлина, Господ каза: българи, ако не се покаяте, ще гледате как хоризонта ви гори. Как хоризонта ви гори, това е предупреждение и то се изпълни. От една проста женица от Филиповци, необразована, писала е като се слеча. Добре. Беше тръгнал нещо да казваш и тя те прекъсна, брат. Моля? Ти нещо беше тръгнал да казваш и тя те прекъсна. За какво беше? Нещо за правителство ли, за... За правителство? Да се молим и за правителството. Не. Ти нещо беше тръгнал. Не, вижте сега, иска да ви кажа, че има откровение, че има опасност в България от терористични актове, като този акт там на... Моля ви се да се молиме Господ да парализира дейността им. Бойке, бойке, ще се върнеш ли? Добре, върни се. Да се молиме Господ да ги разкрива такива разбойници. Страдат невинни хора. Представете си, че се случи нещо. Дали има едно откровение, че терористи се опитват, ето казвам ви го, това иска да ти кажа, да се молиме, се въртат около метрото на София и по тия празници е възможно да извършат някакъв терористичен акт. Затова ви моля да се изправиме сега и точно за тия разбойници Господ да ги разкри. Господи Исусе Христе, Сине Божий, Ти дойде да донесеш мир на земята, на нашата страна се извърши терористичен акт и беха убити люди от Твоя народ. Молиме Те, ако тия разбойници и терористи отново подготвят такъв терористичен акт на територията на България, в метрото на България, ние Те молиме, Господи, да
изостриш вниманието на ония, които пасят метрото, но и да разкриеш тия разбойници, тия убийци на невинни хора. Да помогнеш на службите, които се занимават с защита на българското метро, да им помогнеш. Ти да разкриеш, ако има такава опасност за метрото в София. Молиме те да опазиш града ни, да опазиш народа ни, да опазиш градовете и селата ни. Господи, помилвай ни и опази всеки един от нас през тия хубави рождествени празници. Молиме те и на сестрата да й дадеш сила, ако тия откровения и ги даваш ти, Господи, да отвориш врати пред управниците, да изслушат това откровение, да обърнат внимание, защото понякога ти използваш най-малките, за да посрамиш великите и големи. Смили се за нас, опази страната ни, опази метрото ни, опази гарите ни, опази, Господи, страната ни, опази управниците ни, опази, Господи, децата на България, не допускай да загиват невинни деца, жени и старци. Сега се оставаме в Твоите ръце и те молиме, Господи, помилвай ни и с Твоя мир ни разпусни, слава да бъде на името Ти. Амин. Добре, алилуя. Сега благодата на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде със всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С Църквата Христова в България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Аллилуйя.
Така, във вторник, за колко часа разбрахме? Два. Това е рано. Много е рано. Три часа, три часа да е.